Oh my god. Oh my god. Oh my god. И здравейте, потребители на YouTube. Аз съм HeadKill. И това е епизод номер 5 или 6. Мисля, че е 5 на SkyWars. Знам, че не съм снимал отдавна. И да, не съм снимал отдавна. И просто нямах никаква форма и бях болен. Всъщност мен това също съм болен. И някак ми написах хет. И аз също съм Волтър. И ако чуете бакграунд музичка, това е защото пуснал съм си. Съжалявам, ако е силна. Просто ме кефи. Слушаше ми се. И да, да играем. Следващия клип ще е на спор. Или да, на спор. Или не знам. Няма да е на Майнкрафт. Много бързо говоря, не съм във форма. Не съм играл на компа от седмица. Ей, че нищо няма направя. Ей, кой беше сега? Не бе. Доказателство, че не съм във форма. Бакграунд музиката не е от... Този път не съм я едитвал. Мисля, видеото ще бъде едитното. Но няма да е от мен музиката. Един Волтър в сървъра протича за 24 часа, но аз вълтнах току-що още един път и заради това не са ми го махнали. Мисля, че ми дараха някакви точки за това. Не знам. Между другото, ако искате да играете в сървъра и да снимате... Да. Member points. Дали... Не са ми дали много пари. Точки. Така. Какво е? Какво трябва да правя сега? Да се кача нагоре. Готово. Не мога да говоря. Просто ще мина отгоре. Добра реакция. Но не е достатъчно бързо. Добре, не съм загубил много форма. Едното спец на ома кефи. Фъг. Направо ме гътна бе, брато. Гътна ме. Гътна ме. Гътна ме. Гътна ме казах. То смешно ми прави. Еми... Don't fuck him up, oh my god. Майса. What? Не! Анчик, но бакче! What? Не! Анчик, но бакче! Не, Анти, ама му залагва. Fuck you. Вау. Добре, ще направим още две игри.
Защото ми върви. Добре, на кой мап сме? Оу. Ох. Фък, те се правят реклама. Spotify. Да, това, с което си гледам музиката, в смисъл, с което си слушам музиката, се казва Spotify. Доста приятна програмка. Дори твърде приятна. Само да усиля малко. Готово. Оу, почна много хубава песен. Съжалявам, ако не се чувам заради тази музичка. Ето сега вече трябва да се чувам. Много красива песен. Много. Само сега си взех всичко, нали? Дап. Дап. О, идеална възможност за атака в гръб. Не! Fuck you. Падай! Уоу! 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 Бле, два фейла, последното трябва да е победа! След малко би трябва да почне песни на One Direction. Не съм им фен, харесвам им песните, слушам и Justin Bieber и One Direction. Всичко слушам без чалга. Те и че не ми се карайте. Слушам всяка музика. Ууу, колко много работи. А всъщност може да не се чуват песните. Има така вариант. Има такъв вариант. Така че ще слушате други песни. Кой я тръгна, към кой я тръгна? Ето сега почва. Fuck you! Поемиле. Оу. Good. Добре. Ха-ха-ха.
Feo. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Това беше супер яко. What? И аз кога трябваше да обикалям островчетата сам? Fuck you, bitch, bitch, fuck you. Колко човека сме? Трима. Тук дойде има някой? Надявам се да не. В момента съм почти беззащитен. Ого. Чакай, какво? I'm scared. О, не. Е. То си инвалид. О, не. Този бил жив през цялото време? What the fuck? И аз съм се минал през него? How? Оу. Oh. Fuck. Значи като съм го бутнал оцелял. Лол. Добре, надявам се този клип да ви е харесал. Аз бях хеткил. Видяхте два фела и една победа. Аз бях хеткил, надявам се този клип да ви е харесал. И чао!